Господи, възмите те, благодариме ти, че преди да сме дошли ти си тук на това място, осветено от Твоя Дух. Господи, слава да благодариме ти. Идваме при Теб да се доближим по-близко и по-близко до Теб. Ние те молим за всички Твои общици, които са се отклонили наляво или надясно. Моля те, Господи, намери ги и върни в сталото си, защото си ни обещал, че оставаш 99 овци, отиваш и намираш заблудената. И като я намериш, връщаш се в сталото и се радваш и казваш на приятелите си, радвайте се заедно с мен. Молим те за всички наши брати и сестри от всички християнски деноминации, които се отклоняват, предупреждавай ги, Господи, защото Твоите предупреждения не са нещо, което е нереално. Ще дойде времето, когато ще дойдеш като съвсем праведен съдя и ще отделиш всеки за къде е заслужил. Молиме те, Господи, разбира се, че ние по милост, чрез Твоята благодат, подар от Тебе, имаме това право да се наречем Божии чада. Но Твоето Слово казва, които го приеха, даде им това право да се наречат чада Божии. Амин. И ние сме такива и вярваме, че сме Божии деца. И ние те молиме сега за уния, които са избити в Америка, 25 наши брати и сестри от Баптистката църква и техните роднини от Течиги, и молите ти, убийци, да ги разкриваш и да ги заклеймяваш. Молиме те, защитиш нашите брати и сестри в Сомалия, които ги избиват, в Индия, които ги избиват и на друго место, където има страдащи християни. Милост, Господи, молиме те, защити, опази ги мощен и силен си, защото Вселената е в Твоите ръце, планетата Земя е в Твоите ръце и всичко е в ръката Ти. Ние знаем, че никой не може да грабне от Твоята ръка, нито един от нас, ако Ти не му позволиш. Но също ни предупреждават, блажени са ония, които пострадат заради Христово име. Господи, благослови това наше събрание и знае, че сме дошли с различни проблеми и нужди. И те молиме, Душе Святи, чрез силата на изцелението в Исусовото име, да изцеляваш болните. Ти си наречен Утешителят, утешавай на скърбените. Ти си животворящ Дух, оживотворявай за спалите. Господи, молиме те да ни съживиш, да ни доближиш до себе си и да ни върнеш към първата любов, слава да бъдем. Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаваме и затова Те молиме да ни дадеш благодат за хваление, благодат за говорене, благодат за слушане и най-вече благодат за разсъждение върху Твоето Слово, то да пребъдва в нас, да го изпълняваме така, каквото и да поискаме. В името на Отца, от Отца, в името на Господ Исус Христос, да получим като благословение. Молиме те за ония, които са болни, които страдат. Молиме те, благослови брат Динчо, брат Васко, брат Петко и други наши братия. Благослови ги, сестра ми и други, които имат проблеми. Изцели ги, помилвай ги, възстанови здравето, силите им. Господи, благослови Твоите чада, които страдат по болничните легла, по домовете. Укрепи здравето и силите им и най-вече те молиме за духовно здраве, да не се отклоняваме от Теб. Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаваме, Свята Тройце, поклон на святото Ти име. Амин, амин, амин.
286. Yeah.
да простиш ли нам, дай да те познавам по-добре, аллилуйя, всичко в тебе имам, о Христе. Дай да те познавам по-добре, аллилуйя, всичко в тебе имам, о Христе. И я ли вечно с Христом.
Вратът усука, но пак една земята си имала душа, земята
дишала земята, разбирала земята, чувствала планетите, разбирала и само и само да не кажат Бог. Само и само да не кажат. Пълни глупости. И народа слуша. Духовна война е. Духовна война. И така Исус застана в Соломония тръм и проповядваше Божието Слово, а те накрая се доближиха и казаха, до кога ще ни държиш така в неведение, кажи ако си Христос. И казах ли, но не вярват. И после пак им казах и пак не вярват. И чуха гласа на Бога, Той е моят въздухлен син, в Него вярвайте и пак не вярват. И чуха гласа на святия пак на Бога, когато се кръщаваше във водата, Той е моят въздухлен син, в Него вярвайте. И хората искат да видят чуда за повярване. И некои обаче повярваха. Некои повярваха. Ако не вярвате на мене, повярвайте на делата, които моят отец ми е дал да извършат. И тия дела ние ги виждаме и днеска. И вместо много хора да повярват, те се чудят как да ги замаскират, да ги премахнат, да не се говори, да не се прославя Бога. Но за всичко ще се плаща, за всичко ще отговаря. Словото Божие се изпълнява и в живота на всеки един от нас. Ще се появят приспивачи, които ще ходят по своите си походи, страсти, ще ни се подиграват, ще ни наричат ненормални. От крайна сметка ние трябва да стоим до край, да не се огъваме, казах ми за сестра Дона, сестра Петка, молили се една сестра от Методистката църква е отишла заедно с Петка, помолили се, тя била с крокодилка и сестра Дона е станала. Нахвърляла е крокодилката, но когато те са си отишли, отново я е заболели крака, тя се обадила, а бе нещо, веднага се болките. Какво, защо? И сестра Петка й припомнила, когато вървехме навънка от болницата, те срещна една друга жена с крокодилки, и така, какво, къде ти е крокодилка? Еми и така, добре са. Какво трябваше да кажа? Една дума, бе. Благодаря на Бога! Господ ме цели! Какво се плашите? Защо? Благодаря на Бога! Е, едно време, като дете, знаете ли колко някои проповедници казват, а, те направо са произнасали Божието, нарушавали се третата заповед. Що? Тръгваме с биволите, с колата, айде Боже, пред нас, ние по Тебе, дедо ми се кръсти, тръгваме. Срещаме някакви този. Добра среща, дело Стояне. Дал ти Бог добре, сино, сине. Помага Бог, той некъде копа некъде. Помага Бог, комши. Дал ти Бог добро. И това беше в говора на българите. И сега и царите Бог, и ти не смееш да кажеш, ами слава на Бог, благодаря на Бог. Защо? Защо се срамува? Страхуваме се да не ни се присмеят, да не ни подиграят. А апостол Петър казва, радвайте се за такава участ. Радвайте се за такава участ, ако ви се подиграват, ако ви хулят, заради Божие име. Защо? Защото вашите имена са записани на небесата. Вашите имена са там. Това ще стане, което Исус казва. Аз и Отец едно сме. Отец е по-голям от всички. Овците, които Той ми е дал, нито една, освен синът на погибелта. И никой не може да ги грабне от ръката ми. И ние трябва да знаем, ако сме Божии чада, няма кой да ми грабне от ръката. Но има нещо друго, с което се плашиме. Нали? Той казва, че не се страхувайте от тия, които могат да убият тялото, но на душата нищо не могат да направят. Нищо не могат. Каквото и да направят.
Румен Николов, да ме разпита, си казва, забранявам ти да се молиш. Мисля, не, това не мога да ми знае. Е, как така? Ими те така, вика, може да му провеш, да ме върш, да ми стоиш тук една лепа и кемота, трябва да се моля. Вътре в сърцето ще се моля. Не можеш да ми забраниш. Ето това нещо е, което вие не можете да забраните на християн. Да се моля. Каквото искате правете. Ние обаче можем да се молим. И в затвора, и къде да сме, ние сме да се молим. Но Словото му да пребъдва в нас. Словото му, това, което той говори да бъде в нас. И той ги довлечи, защото казва, аз ви казвам, а ние не вярват. Казва ви, но не вярват. Защо? Защото не сте от моите отци. А моите отци слушат гласа ми. А аз ги познавам, и те ме познават, и те върват подире ми, и аз им давам живот вече. И те няма да погинат вовеки, и никой не ще ги грабне от ръката ми. Не може да бъдат грабнати, да бъдем грабнати от ръката му, ако ние сами не се откажем от него. Никой не може да ни грабне. И тук искам да ви кажа, че има хора, които са се отчаяли, като Георгия и като други, които се страхуват, че Господ ги е отвърнал, че не ги обича, защото може би нещо са сгрешили или лукаво им припомня стари грехове, които са изповядали, които са ги оставили. Нека помниме за какво Исус е дошъл. Не за праведните, а за грешните. За да освободи грешните от греховете и да спаси душите ни. Затова е дошъл. Праведните няма нужда от спасител. Те си отидат директно при Бог. Само че Библията каза, че има само три праведни. Йов, Даниил и Ной. Те се спасяват своите права. А всички ние останалите сме грешници. Останалите сме грешници. И той затова дойде да наплати цената и какво иска от нас. Какво иска? Да вярваш. Чуваш ли ми, Георг? Да вярваш. Не това ще направя, но аз ще направя. Нищо не мога да направиш. Нищо не можеш да направиш. Направено е, а ти трябва да го повярваш. Всичко е направено. За нашето спасение всичко е направено. Трябва да го повярваме. А като го повярваме, както казва Джон Уесли, вече делата на християните са следствие от нашето спасение, от нашата вяра. А не делата ни спасяват. Но те са следствие. Те са последствие от това, че ние вярваме, че обичаме, че изпълняваме Словото му. И то го изпълняваме с радост. Когато искаме да помогнем на падналия, на човек, който е до нас, на съседа, трябва да го правим с радост. Така ще бъдем негови ученици. И така, никой не може да грабне от ръката му. Той ни държи всички християни, всички без изключение, католици, православни, протестанти, е така. Държи ни в ръката си и ни познава по име. Дали? Има информация, че католиците са около 1 милиард и 200 милиона. Православните не се знае, защото Съветския съюз, Русия не се казват колко са, но да речем, че са половин милиард и протестанти половин милиард. 2 милиарда. До един, тия 2 милиарда Господ ги знае по име. По име. Всяка овца я знае. Как се казва, и я вика. И я вика при себе си. Но ние трябва да минем през различни изпитания. Така казва Спасителя. Сега модерните учители казват, че няма нужда от страдания, няма нужда от изпитания, няма нужда. Има нужда. Има нужда, аз съм го казал много пъти, не можеш да отидеш на аерогарата и да кажа, дай ми един самолет, искам да пръкне и да отида до Америка. Не ме да ти дадат. Защо? Защото ще катастрофираш. И ако тия човеци минават през изпити и се обучават, така и ние трябва да се учим, да се обучаваме и да минаваме през изпити и изпити, да ги издържаме. Може с тройка да е. Може с тройка да е.
на времето, когато повярвах, нали, в първата любов, радвам се, тича насам натам, но не четех много Божието Слово. Много обичах от църква на църква, баптистка, педесятна, православна, обикарам по църква. И сънуваш съм, че съм ученик. И ученик изпитва там. Моите са ученици, те дават отговори. Дигам и мене и аз не разбирам въпроса. Дори въпроса, който ми задава, аз не го разбирам. И той ми казва, защо не се учиш? Знаеш ли колко изпити ти предстоят? Знаеш ли колко изпити? Учи се! И аз се стреснах от това нещо, почнах да чета повече Библията, Новия Завет, и то започна да ми се охлажда. Когато почна да прочета 2-3 глави, иска ти се още, още да четеш. Още, защо? Ами защото е жива вода. И ти се охлажда, и ти се охлажда, и няма как. И това слово, то е живо, то дава живот. Наскоро една сестра ми се обади по телефона, станува, че е ученичка. Викаме ви, така е, всички сме ученици. Аз също сънувах преди известно време, че сме ученици, имаме три класа и може би това е за трите събрания, тук, на Бунино Ивана в събота и може би в неделя или вторник. Обаче един от учителите казва, има противници, врагове, които са се вмъкнали в тия събрания. И ти трябва да се пребориш с тях. Аз отивам в първия клас, влизам в класа и срещу мен излиза един черен, громаден. Викам как се справя с този черен. Обаче усетих такава сила, че като го сграбчих, накъсах го на парчета, разпасовах го и го пърлих. Във всеки наше събрание има по един нечестивец. Има човек, който идва тук и не вярва, и хули, или кълне, или нещо прави. Аз го казвам, защото така беше преди години. Хората казва, не е вярно, обаче се оказва, че е вярно. Оказва се, че е вярно. Идваше една жена на нашите събрания, става да свидетел. И Господ ми казва, тази жена е информаторка, не аз слушах какво говори. И аз си казвам, тя си смяса и си коти се. Не е вярно, аз не съм информаторка, мъжа ми е информатор. Обаче падна по стълбите на Александър Невски, потроши се цялата и повече не дойде. Повече не дойде. Друга, в Първо Евангелие. Ние се молиме, тя коленичила до това, явно Господ ме преди да я чуя. На колени сме, молиме се всички затворени очи и тя вика да умре това човек, да умре това човек, да умре това човек. Аз се хвърлих да умре. Кой ще умре? Магьосница. Идваше редовно на нашите събрания. Отидеш, отстъкай си за мен. Минавам по край църквата Свети Николай Мирликийски. Знаете го, на Калоян има едно, така надолу. И гледам една жена там, държи една свещ, запала на един нож, залепила е така и отдолу е запалила, коленичила до вратата на църквата. И тук какво прави тая, така, наведо се до нея. Да умре стария поп, да умре стария поп, да умре стария поп. Фанахте дърви. Кой поп ще умреме? Изскочиха 5-6 души, мъже и жени. Не се бърхай къде не ти е работа. И между тях един мил брат от 50-ната църква. Редовен посетител на 50-ната църква, викаха му Георги Светец. Защото постоянно постел, разказва как Господ го дигал въздуха, тук обикарал около София и народът му вярва, Георги Светеца. И ти ли си с тегве? Ти ли се бърка къде не ти е работа?
гледах го на халите, събрал младежите и пак им разказвах как го носил тук, кобър, ала го знал за рамото ми. Питам те, Боже, той ме, кой говори от устата си? Той, Сатана. И те, не, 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 святия друг говори. Те си смяха младежите. Викам, ясна е картината. Не се радвам, но само след няколко дни Георги Светеца ми се спука апандисит и си зави. Не може, ето ги, виждате ли, какво прави той Георги Светеца да умре стария поп. Минаха много години, минавам там, по край тая църква, везнах долу, питам свещарката. Бе, тук имаш един възрастен свещеник, жив ли? А, жив е, пенсионира се, вика и в Светово Възкресение, в Красна Поляна, там ходи да служи от време на време. Няма да стане, защо? Защото Исус ни държи в ръката. А тия, които са везнали, те ще си замират. Те са дошли с такива цели. Да пречат. Да пречат. Но горко им. Не може да ги изгони. Защо? Защото така казва Господ. Да оплевиме ли нивата, Господи? Не. Не дайте да оплевите, да любите, да обредите жито. И така, никой не може да грабне от неговата ръка. А освен това, всички тия овци, които са негови, са му дадени от неговия отец, който е пък по-голем от всички. И той ги пази и ги защитава. И те няма да погинат вовеки. Той е по-голям от всички и брат Поличев дава този пример. Ние сме в ръката на Исус, а неговата ръка е в ръката на Твореца на Вселената. Никой не може да ти направи нищо. Никой. Юдеите, когато им каза аз и Отец едно сме, а ние не можем да кажем аз и Отец едно сме, но можем да кажем, че Бог е наш Отец. И на това нещо може да хвърлят камъни и по нас, че Бог е наш Отец. Един път се моля и за един обладан и казвам, в името на моя небесен Отец излез. Беса го освободи, той след около един месец дойде дома и казва, абе, добре съм, всичко хубаво, но нещо ме тормози. То те тормози ме, Иван. Ти си Божия ли си? Да. Аз съм син на живия Бог. И се моля всеки ден. Отче наш, ти молиш ли с Отче? Моля. Ми ти си син. И ти си син на Бога. И ти си дъщеря на Бога. Ето това ние не можем да го проумеме, че сме чада Божи. Чада Божи. Говорим, Отче наш, който си на небесата. Е, какво значи Отче наш? Татко наш. Татко наш. Събота, нали, беше задушница. И сега, откъде на къде, пак сънувам, че съм в някакъв дом и седнал съм до един радиатор и изведнъж пред мен застана баща ми. 3 метра грамата. Вика, сине, какво правиш тук? Аз го сгръбчих така, колената му, прегърна го. Панах му ръката, да му целуна ръка, той я дръпна. Викам, нещо ми е се разгнувал за да брах и му целуна ръка. Сега, защо ви го казвам? Може да е символ за това, че е ден на покойници. И защо сънувам точно от този ден баща ми? А не го сънувам, преди това дия ни стави това дни. Значи има нещо. Какво има? Тайна. Има тайна. Некои хора са имали откровени, ние обаче не ги приемаме. Не ние, но по принцип евангелските християни. Когато почина съпругата на брат Димитър Куличев, аз сънувах сън, че нея, тя се жени, облечена в булка, жени се. И там до тях живееше един брат, който беше самотен. Той поднесе една тава на някакъв подарък. Явно тя му е помагала сигурно, но той е самотен човек. Давал му си нещо,
и сега се получава награда. И застана до нея една жена и казва, аз съм майка й. И как не можа цял живот да ме потърси и да ме почете. Това е Евангелието. Как не можа цял живот да се сети за покойниците, да ги потърсиш и да ги почетеш. Това, което се направи оня ден, нали, за загиналите, и аз си спомням, нали, че най-големия брат на баща ми, Чичо Никола, е загинал в Балканската война. Дедо ми Петър, на който аз съм кръстен, е загинал в Балканската война. Загинали са в Балканската война за свободата на България. И какво трябва да направим? Да си спомним за тях. Това искам. Да си спомним за душите. Да си спомним за нашите покойници. Но тъй като знам от опит, от моите лени, че дядо ми е бил вярва човек, бил е за пример в селото, бил е изключително кротък, щедър. Аз съм ви разказал един пример. Уверен съм, че той е при Бога, но защо е станало така, че той е бил убит, не знаем, не знам. Той е знаел, че ще бъде убит. И когато най-вучо ми е бил на една година, те са събрали децата около него и той е казал на баба, само той няма да ме запомни, аз няма да се върна. Защо? Може би е видал леко откровение от астролози или от гледачи. А трябва да кажа, Господ ще ме върна да се отгледам петте деца. Или седемте деца, те две са починали. Казвал съм и този пример, дошъл от тук в София за стока, оставил брат си там. Имал е бакалница, бакалница на времето. 1912-1913 година. Обаче брат му взима един чувал с захар, той е бил скъсан от бакалницата. Една дира, да му баба става сутринта и подира за тук, като не да видите. Абе, защо си го оставил, бе? Ето да те краде, брат ти, бе. Той казал, е, какво това? Какво отхрана? Да ви един чувал захар. Кой ще ми даде децата на брат ми? Я не се притеснявай. Я не се притеснявай. А ние веднага ще почнем да се караме. Сега Сашо с брат си не се разбират, караме се. Други двама брата в събота. Ама какво е това, бе? Какво делите, бе, хора? Какво делите, братя, кръвни братя? За една нива или за нещо там, една стая или за... Днеска се обади Боримира да се молим и за Войчови. Карат се, бият се за някаква стая там в едно село. Нито Янко ходи, нито текла. А се карат се и спотрепат за тая стая. Дали някаква къща има с три стаи. И едната не мога да я раздел. Викам, изградете една стена там, на той и на той по-малко. Разберете се, бе, не мога да се гледа. Защо е така? Защото го няма Божието Слово в нас. Когато е в нас, няма да имаме проблеми. Няма да имаме проблеми и с съседи, ама това направили, ама това откраднали, ама какво направили. И ще имаме Божия мир. Защо? Ами защото Господ ще бъде в нас и ние в Него. Когато ме отровиха и аз умирах, задушавах се, не можех да хода и тогава Господ ми рече. Заставай цяла нощ на молитва. Беше около 6 часа. И аз си помислих, аз съм много зле, сигурно тая нощ ще умра. Та, като дойде сестра ми да ме намери на колене, че съм умрял. Обаче като започнах да се моля, имаше 3-4 видения. Първото нещо беше, когато бех на колене и се изморих,
се подпираш ту на тоа лакна, ту на оне лакна, така на него. От дясната ми страна блесна. Една светлина, и аз видах един ангел, застанал така, тялото му вертикално и така. Показа ми как да стоя. Тогава усетих и разбрах какво Исус се чувства в Гециманската градина. От ангела дойде сила. Как съм издържал до сутринта до 6, от 6 до 6, там на колене. Сега едва ли ще издържа. И сутринта чувам. Приближаваш при Христа, искай най-добри неща. Господи, ако поиска мъдрост, няма да стана по-мъдър от Соломон, защото вече е казан, но Соломон от него по-мъдър няма да има. Ако поиска това, ако поиска, какво да поиска, ми се сетих най-накрая и казах. Господи, искам, както ти беше в отца и отец беше в тебе, аз да съм в тебе и ти да си в мене. Ако си послушен, ще бъде. За съжаление, не винаги съм послушен. Казва ви, има едно нещо, което не мога да изпълня. То за мен е много трудно, защото предизвика конфликт и веднага спор. Не произнасяй името на човек, който не присъства на разговор. Защото ставаш първопричина за хора. Ставаш първопричина за хора. Забравям го. И някой като дойде почне да говори за някой друг, казвам, няма го този човек. Ако тук между нас, това ще говорим за него. Аре за него, ти за къв се правиш, комара предсеждаш. Ма не мога да слушам, нема го човека. Като искаш да говорим за него, ще го извикаме, той е брат и ще кажем, аре сега, дай да говорим против него, да видим какво ще кажа. И ви казвам, забравям, не мога. Кажа и другия веднага почва да го кажа. Така ме дебне дявола, че щом кажа добро за някой човек, той е много добър, почва да го кажа. Той е, най-големия християн. Господ да ми помогне дано до края на живота си се науча да не произнасям името на човек, който не присъства на разговор. Ако си послушен, да не говорим за други неща, които не сме били послушни. Господ да смили над нас. И когато Исус каза, че Отец е в Него и Той е в Отца, грабнаха камъните и почнаха да хвърлят за Него да го убият. Много добри дела ми показах от моя Отец. За кое от тия дела с камъни ме замерят? Замерявайте за богохулство. За това, дето бидейки човек се правиш на Бог. Бидейки човек се правиш на Бог. И днес много хора от целия свят считат, че Исус Христос е само човек. Е само човек и това е грешката им и тая вера няма да им е от полза. Мюсюлманите вярват, че Исус Христос е пророк. Много учени хора вярват, че Исус Христос е един учител, като Купуци, Заратустра или Мохамед или някой друг. Учител на човека. Не ги ползва. Ще ги ползва, ако повярваме това, което той казва точно. Отец е в мене и аз съм в Отца. И ако не вярвате на мене, защо не повярвате на думите, които аз извърших в името на Отца? За да разберете, ако повярвате на делата, които извърших в името на Отца, тогава ще повярвате и ще разберете, ще разберете и ще повярвате, че Отец е в мене
и аз в Него, защото от себе си нищо не върша. Така че и ако между нас се вършат тия дела, които някога се вършили, това означава, ние сме в Христа и Христос е в нас. И отново искаха да го хванат, да го убият, но той се измъкна от ръцете и отиде отвъд Йордан. Татъка Йордан е пустиня, там е кръщавал Йоан. И там го намериха мнозина и говореха помежду си. Йоан не извърши чудеса, но всичко, което Йоан каза за него. Всичко беше истинско и всичко това се сбъдна. И тогава мнозина тях повярваха в него. От тия, които отидаха след него, там отвъд Йордан. Дано и ние да сме от тия, които сме повярвали в него и пазиме тази вяра. Сега ще се молиме, тук има един списък, ще се молиме по списъка, имаме ли време на предложението. Питам само нещо. Да, кажи го. Последния стих. И мнозина повярваха в него. Дали повярваха заради това, че св. Йоан Кръстител свидетелстваше, дали заради това, че какво говореше, дали заради чудесата или всичко общо? Повярвали се за това, брат Христо, за това, че Господ ги е привлекал към себе си. Основно. Бог Отец ги е привлекал към себе си и те са повярвали. А заради такива неща, че някой каза, че то си изпълнил пророчеството, за това, че е видял някакво чудо, може някой да повярва, но повечето от хората не вярват. Те се обясняват. Хората казват, американците, че когато са летели с космоса, са видяли ангели по 3 метра и целите светът върват заедно с космонавтите и им се усмихват. Все едно ги пазят. И това го казва, че е така. Един от съветските космонавти вижда също ангели. И те качват нови там на станцията, още един мъж и още една жена. Качват ги горе и ангелите пак им се явяват. И отдолу даже ги дават там, когато те казват какви физиономии правят тия там. И излиза един специалист и казва, еми това другари са халюцинации. Повярва ли някой? Халюцинации. И ще видиш ангели, това е халюцинация. Аз си мисля, че ангелите се вярват на този, те са винаги го наставят, че се откриват на това, който вярва. И това, който вярва, говори на вярва, това се вярва. Откриват се един от тия космонавти, знаете, сигурно. След слизането от американските, взема Библията и стана проповедник, обикаля света и проповедва, че има Бог. Че има Бог. И руснаците признават, че след като минат над атмосферата, там се чувства някакъв особен мир. Те чувстват някакъв особен мир, къде че са ти? Чувстват някакъв мир. Може би бесовете са тук съборени, Господ ги е съборил дявола. От небесна. От небесната минат. И там чувстват нещо, някакъв мир. Нещо става. Признават го, говорят го. Така че мисълта ми е тази, ще си намерят оправдание. Еми стават и чудеса. Еми аз съм видел, нали, Цветанка Харизанова, рак на стомаха с разсейки, не може да мърне труп, един скелет с облачен дрех и лежи. И тия помажи да ви изцеля, тия помазах и тя стана от леглото. Майки се опуни срещу мен, но тя не може да става. Оздравя,
събрали на гости там. И те се събрали нейните роднини и никой не повярва. От рода и нито един. Събрали се там и викат. Какво се че? От силното ти желание да оздравееш, ти си спаднала в екстаз и си оздравял. От силното ти желание. И сега, какво се чудите? Ето, една дебела книга има толкова светлина. Светлина ли беше там на Евангелието от евангелските пастири? И някой вика от 50-те християни, изпадат в екстаз и си въобразяват, че говорят по някакви видите. Това са евангелски пастири, са написали така. И какъв е този екстаз? Вие изпадали ли сте, господа, в екстаз? Не сте изпадали, ама повтарате като папагали и го вярвате на това. А то що е лъжа? А той е лъжа, какъв е екстаз? Какъв е екстаз? Или някакво друго откровение, или някакво друго видение? Не повярвай. Генерал Шипков, видее жена му, 10 години е жива. Жива и царена от рак на белия дроб. Повярвай? Не повярвай. Разболе се и той от рак. Тапче, ти какво направите от здрава? Молих се на Бога. Абе, аз се молих, ама не вярвам да има Бог. Човек и той се е помал на зора, но не вярва да има Бог. А някои са повярвани. Ето той е архимандрит. Повярва ли като ви? Здравка Петрова. Труп, Господ е ци. Повярва лекар. Лекар като доктор Кръстева повярва. Вика, за медицината това е невъзможно. При това състояние на този човек цялата нервна система е мъртва. Не може за един ден нервната система да оживее. Вика, може. Как може? И така, имаш ли вани? Има. Четеш ли го? Чета го. Вярваш ли? Вярвам. 11 глава от Йоанна. Може да ми прочетеш за Лазар? А, да, знам за Лазар. Е, Лазар от 4 дни в гроба, колко клетки беха мъртви? Еми всичките, тя повярва, но тя имаше, Бог си я привлекал, тя си имала Евангелие, лекар. Другите лекари викат, не, стават чудеса, еми, стават и чудеса. Колкото да се измъкне? Каквото става, аз съм ви разказвал за един бойнен, дето закарал баба си там на площада, Питър Юнгър не бил тук, аз тогава не бе в България. Молил се и той видял с очите си едно дете, което е било на количка, е било слабичко. И как той като се е молил, е бил срещу народнията. Това дете вика, скочи от количката. Явно никога не е ходило и не знае как да ходи и не е така ходи. Нали? И после почана тич. Това не е ходил и аз го видех с очите. И този човек повярва, заедно с жена си и децата си започва да ходи. Той напусна армията, той беше войник, напусна армията. Не съм, нямам информация какво е станало, къде и що е. Но ето, някой ще повярва. Някой обаче ще си го тълкуват по-своему и си го обясняват. Така че, вярвайте, че вие сте овците на Господ Исус Христос. Ама, може да сме черни овци, може да сме куци овци, може да сме лоши овци, но сме Негови. Никога, Георги, не го забравяй, че си чадо на Исус Христос да не те лъже дело. Исус е умрял за теб, на Голгота на кръста, мъчен. Когато аз съм имал такива ношения на дявол. Махай се, дяволе! Юда предаде Исус. Биха го, унижава го, запила го, заради мен. Заради мен. Исус умря заради мен и дявола да го нема. Разбрани ме. Противете му си, той ще бяга. Ще дойдат такива мисли, натрапчиви. Ще дойдат.
Отсичайте ги. Отсичайте ги. Най-добре с Божие Слово. И няма да има проблеми. И мнозина там, като отидаха остатъка Йордан, там повярваха. Тия дето се припираха с него, не знам да са повярвани. Защото оня, който вярва, той пита, има един законник, си спомняте, не знам къде е в Евангелието, пита, кои са най-големите заповеди, Исус му отговаря да разлюбиш Господа твоя Бог, цялото сърце, с всичката си, цялата си душа, всичките си сили и ближния както себе си. И той отговори. Право казваш, учител, че тия две заповеди са най-важните и който ги изпълнява, ще бъде спасен. И той му каза, не си далеч от Божието царство. Той е един от закона. Не си далеч. Не е далеч, ама не е Божи. Защо? Защото не е повярвал, че Исус е Син Божи. Той вярва на тия думи, че е така и според закона. Ма трябва да повярва, че Исус е Син Божи, че е умрял за мене и за тебе. И да не се... Много хора ме казват, защо не получаваме изцеление? Защото те е срам да изповядат, че си християни. Те го сега на Панчо, Бог да го благослови. На Панчо, сина му, на 10 години, имат урок по легенди. Гръцка легенда, циганска легенда, арменска легенда и накрая библейска легенда. И изходи го ръка. 10 годишни. Госпожо, аз съм християнин. Няма библейска легенда. Това е Божие Слово. Истина. Браво на това дете. 10 годишни. И учителката казала. Ами деца, ние ще разгледаме другите легенди, но на библейските легенди няма да говорим. За библейските няма. И как това 10 години за деца и за твоя остатък? Ма те децата са по-искрени. Аз съм ви казал в оня случай в едно село тук. Герман ли беше? Деца, директор, погледнете из прозорца. Лънка, има ли тополи? Има. Гледайте внимателно по тополите. Там има ли маймуни? Няма. Сега погледнете небето. Виждате ли небето? Ясно ли? Да. Там има ли Бог? Няма. Не. Виждате ли Бог? Не. Не значи няма Бог. И става един Бог, който според тях е дали хулиган и невъзпитан. Ученици, виждате ли в къла на директорката? Не! Не! Той ученик са го наказали, изгонили са го, но той завърши висше образование с пълно отличие. Защото не се поколеба да изобличи лъжите на учителя. Много логична мисъл. Виждате ли? То не се вижда, бе. Невижданите неща са много повече от виждани. Дали Палюшев, това професор го пита, има ли сили, енергии? Ма имаме, цялата Вселена е пълна с енергии, пълна е с сили. И те не се виждат. Но те не са такива сили, като на вас, тук на екстрасенсите и енергии ще ви дойдат на вас от космос. Това са сатанински енергии. Спасявайте се. Някой да е видял гравитацията, да е видял това, дето ни държи, да сме прави така. Да, стоиме така прави. Не само това. А кой казваше, има нещо, което... Ето и учените не могат да разберат. Има дървета, които са високи по 20 метра. Некъде е дървета и за мен има такива дървета. И сока от земята отива горе на 20 да нахрани шумата. И как става тая работа? Обяснете ми как става. Противно на... Нали? Сока трябва да слиза надолу, не нагоре. Но така го е направил Господ.
Капилярни явления. Капилярни явления, пак Божи ли? Едно чипа ме непрекъснато не са жалоетеризъм на децата. Ще отправя на 50 минути от часа и непрекъснато не са жалоетеризъм. Един ден решил да провери какво се възприема от децата. И попитала, които деца са атеисти да дигнат ръце. Почти целият клас, тя първа дигна, но целият клас дигна. Но едно момиченце, Луци, не дигна ръка. Тя е доста на сърдите, се приближила до него и му казва, Луци, ти защо не дигна ръка? Защото аз съм християнка. Мама и тати са християни, аз съм християнка. Учителката казва, ако мама и тати бяха малунни, и ти да щеш да ти малуна? Не, тогава ще да съм като вас. Има право на тия деца. Аз също начало слушал за едно момиченце, което историята е подобна, но то казало, ние имаме Библия, а вече дал Библията и това, което видите, говори не е верно. Аз вярвам на това, че има Бог, който ръководи Вселената. И естествено, това момиче било санкционирано нещо, но не си спомням там историята, какво там повече. И пак на това род, нали, екстаз, изпаднаше екстаз и почва да вярва. Така че, вярвайте, жив е Бог. Опитайте го ония, които не сте опитали. И ще вкусите и ще видите, че Господ е Бог. Опитайте го. Нали, има случай, когато нещо ви се запъне работата, не върви работа, не става, не може и не може. Спри, остави инструменти и остави, спри интернет, нещо го търси, спри. И се помоли, кажи Господи, помогни ми. И ще видите, че нещата се оправят. Ама много пъти е в живота ми. Аз се напълнам да направя неща и изплеска, ключи, изплеска, отверка, не върви. Спра. Седа малко и казвам, Господи, не мога да го направя. Нищо не става от мен. Помогни ми. Отворим очите. И разбирам, че не го правя, защото почне го разтурвам. Не го правя както трябва. Отварям очите и аз го правя както трябва. И тогава всичко се намеси. Много пъти е било това. Спрете, помолете се. И Господ отваря. Отваря очите. Така. А понякога става за секунди. Веднага. Веднага. Даже много се срисам. Забрави нещо, търси го, търси го и цялата кухня. Нема го и кажа, Господи, помогни. А, то пред нея. То пред нея. Добре, сега ще се молиме за тия хора и за вас, който има нужди да ги представи. Следи, брат. За Теодор, за един. Да може да спи, да не се плачи. Добре. А, кажи. Да е здрав. Да е здрав, защото днес пак го поснахме на градина. Отишла да го прибере учителката. Върме, аз не съм обидела, той седи на цикар. Днеска съм го завел, 15 дена си беше вкъщи. И какво да правим? Една сестра беше много болна. Работеше така медицинска сестра в детска градина. И аз се питам, грижиш ли се и зачудите всякото свое? Не, брат. А брат, тя се стара от Господ. А там персонална стратегия от храната на децата. О, ма то много оставай, брат. Ама вие като го направите от храната ли си имате? А, не, вика, взимаме си масло, взимаме си. Еми, а сега? А после, ето го после. Как ще лишаваш тия деца, защото не са твои? Не са твои. Една медицинска сестра, болна, главата е болна. Викам, имаш ли някакъв проблем, нещо да изповядаш, нещо да... Абе, извикаха ме, викам, полицаите, и дадоха един лист и вика, пиши.
Какво да пише? Ти си знаеш. Пиши. Аз се оплаших, бе, много се оплаших, какво съм направил. Мислих. Кажи, пиши там, какво си правил. И аз написам. Ами, не изваряваме инструментите след като бъдат употребени от лекар. Връщаме го врага. Сестро, ходиш на църква, моли се, викаш и нали детето ти или кумшията ти ще заразиш да с тия инструмент. Защо не ги изваряват? Еми, нямаме време. Как да нямате време? Защо сте там? Защо сте там? Ми боли ме главата, ми ще боли, разбирате. Ще боли, защото неварени инструменти са направили някаква операция на някой, то се е ефектирало и ти си виновна. Е така е, във всяка работа е. Не само в медицина. Да. Така е в работата. Да. Правиме пакости на другите, като не си гледаме работа. И ми, оле на Господ, кажи, какво става? Аз искам да ви помоля, Любен Божедар, Катя, утре живот и здраве от 12-я полета за самолет, заминават се как вършат се в чужбина. Нека да се помолим за как мога да ги придържава и да ги пази да ги закрива. Чакай, сега. Божедар и Катя, да. Тук как? Големия. Как се казва? Божедар и Катя. Божедар и Катя. Да. Значит, още събърните на моя големия внук е родница и Даниел също ще пътуват на самолет и 5 часа от самолета, да ви се имат да отговорим. Зорница. Добре. И също за Дианата може да продължим да се молим. За Дианата се казва, че има малко подобрение. Да, но пак да го хлебат и сега има желание да отразни апартамента, където живява с вас. Сега това, което става с Диана. Преди малко се обади сестра Марта и казва Николай, ние се молим на Николай. Марта. Той е много привързан към мене, аз съм много привързан към него, тя е баба. И сега е отишъл в Англия при майка си и сменили са квартира, един стрес, айде втори стрес. Той харесал едно момиче англичанка, направил му там предложение за жениба, момичето му отказал, трети стрес и така нататък. Да се молиме за Николай. И казвам. Разказах и за твоя дял. Вика, Марто, тая привързаност, такава голяма привързаност към внука ти и внука ти към теб не е угодна на Бога. Колко години? 35. И кога се зази за полата на баба си? 35 годиш. Е, защо? Аз много го обичам. Ти обичам, ти го пречиш. Той трябва да става самостоятелно. И то не е да ти си бе. Може би. И твоя син е бил така привързан към баба. И ето резултата. Виждате какво става. Умира бабата и той иска и той да умира заедно с него. Така голема любов. А те го мислят това за велико постижение. Нали, че толкова много обича внука си, че е готова да умре за него. И той знае това и ходи по нервите и си прави какво си иска, от бабата му изпълнява капризите. Ще се молим за Николай да се освободи, да се... Същото е и с тази на Снежана дъщеря. Преди години беше. Аз се контролирам, аз така поне. То ще контролираш, почти малко сама да бъде. Освободи я малко сама, отдържи я малко от папа си, бе. Така е с много майки и бащи. Не са отрезани папа, на папа на сина си не дъщеря. Държи я до него и така като орлица. Аз съм ги казал за блажения Августин. Когато майка му казала, до тук с тебе, предавам те в ръцете на Бога и той тогава повярва. Тогава, защото иначе му изпълнявате капризи. Въпросът е само да бъде, че сега да се премести в една къща. О, че ви чу. Иска да се премести в една къща в провинцията, да празни този апартамент, където е живял с нея.
защото там е доста мизерно и той за това му е голяма част от мъката, че 5 години са живели там. Просто не можа да оправи този дом да бъде на по-добро място. И сега това тия неща го излъчват непрекъснато. И сега имаше просто да вземе под найем някой бус и да занесе всичко, което има в тази къща. И така ли не знам това дали е от Бога, просто да се молим. Ами вижте сега, тия работи, казваме, ако е Божията воля да бъде, ако не е да не бъде, иначе може да настояваме. И други хора ми се обаждат да се молиме, да си смена квартирата, че тук не мога. Ами сменяй си квартирата, не дай да занимава църквата с... Ако е Божията воля да стане, ако е Божията воля да не стане. Отида ли на тая работа да се молим Бог да каже, ако е Божията воля да стане работа, ако не е Божията воля да те отвърлят от там и да не те приемат. И толкова. Не, не, църквата да се моли да каже Бог. Е, Господ няма да се разправя с тия. Да ни каже дали да... Сега и други, сега се обажда Йонка там, за некоя... как се казваше... тази албанската... майка Тереза. Майка Тереза. Това момиче се казва Тереза, някакъв Александър. Да се молиме дали са един за друг, дали не се оженят. И Бог да каже, и Господ няма да каже. И сега аз го казвам, защото името Тереза ми се отнема. И тя, ама Александър не е вярваща, е по-вярваща, тя от вас чекиро ходи, може да ходи къде си иска. Тереза ми се отнема, името не мога да се молите. Ето забравям, не мога да я кажа. Значи тя не е ми справа. Тя не е ви справност. Аз съм ви казвал за Димчо и Евгений. Коле, нима не знам името на Димчо. Не знам ли името? Коле, нищо да се моля за Димчо и вие. От не, да знам и се имената, не мога да кажа една, нито мога да кажа Димчо, но те Евгений. Обаждам им се по телефона. Димчо, какво правите бе? Не мога да ви кажа името на молитвата. Ами правиме, тук се караме и псуваме колеги. И това ли е работа на Божите чада да псуват колеги? И какво става? Ние ще викаме тук, ще се молим и то нищо няма да стане. Затова ние се молим за Диан да бъде Божията воля. Дали трябва да вземете тая къща, дали трябва да живеете в този град, дали трябва това да работите, молим се сами, казвате, за да се укрепите. Ако е Божията воля, да стане. Ако е не, да ме отхвърлят. Ако е не, да ме отхвърлят. На времето, дали пращаха ме по чужбина, извикаха ми шефовете, заминаваш за Пакистан. Заминаваш за Пакистан за един месец. И аз казвам, Господи, ако е волята ти, да замина. Ако не е волята ти, да не замина. И директор каза, подготви се, служи си инструментите там, пращаме такива електрокари, ти там трябва да ги пуснеш, нали, да почнат да работят. И аз служих инструменти, всичко подготви, служих там. И по едно време ме викат там, Търговска палата ми беше, вика, а има друг човек за Пакистан, няма да заминеш. Слава на Бог! И, ама не се ли е дошла, ама какво се е досъл, слава на Бог! И кой е заминал? Техническия директор. И като се върна, вика, толкова ялове съм брал в Пакистан, ама толкова ялове, вика, до тук ми даде, извинявай, вика, инструменти, всичко оставих там и... вика, нищо, айде, аз ще ги намеря, ще ги купа инструменти. Вика, аз ще уреда там, че тебе пред инструменталната. Разбрахте ли, ако е Божията воля? А не, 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 Господи, да отиде. И после като отидеш, береш ялове. Сега ще се молиме, някои ще хвърчат, някои каза ли сега тук, че ще пътуват? Да, за молек. Да, ти каза. Господ да ги пази. Амин. Да бъде Божията воля. Нека по пътищата. Нека се молиме, да се молиме да няма загинани по пътищата. Видяхте, молихме се, стана една катастрофа, цял автобус, няма жертви. Здрави си, здрави. Няма жертви. Да се молиме, каквото и да става в България, земетресение, да не може. И аз изповядам пред вас, че една самота, както си
бех полегнал така, изведнъж видях наводнение. Некви села влачат такива коли, влачат, те такова става и нека човек минава по улицата, изведнъж затъва, затъва и стига до това. И това беше петък и аз не му казах съм. Да се помолиме да нема жертва. Това наводнение имаше 4 жертви. Ако бехме се молили, аз вярвам, че те нямаше да загинат. Ама ние трябва да се молиме за тях. Господи, да стават на нея, къщите да върчат, имоти да загиват, жертви да не. Кажи, брат. Сънувам, имам подсети за среща, да. Това се не искам да споделя така. Сънувам, че някакво като африканска страна, някаква такава Южна Америка, ли, то по средето има много пробни змии. И аз не ги ловам, как ги лов, събрах някакви една така черно и жълто, много красива, така дълга, в една турба, още една, и сложих турбата и отидох на друго място, там от други, други змии. И по едно време, докато ще да ловят другите, он е изпълзал от турбата. А там е брат Тодор Патриков, не го виждам, ама е там и знам, че ги ловят, той да ги изследва нещо там. И гледам покрай тих и други змии, обаче никой от тях не ме ухапва. А не го виждам. Не знам какво значи се, значи нещо с брат Тодор се занимава с... Опасни работи. Да, опасни работи. Господи, аз се мога така, Господи, тоя съм на кол тебе. Евангелието змията на кой си го? На Сатана, на зъл дух, на нечист дух. Добре ви, това сънувах така, че върви се една ливада. И изведнъж като погледна в краката ми е така. И аз побегнах, качих се там на един толкова голем камък. Те и там мога да се качат. Обаче като се обърнах назад, виждам баща ми с пушката и не се притеснава и върви си по ливалата земя, която змия, която се опита да те ухапе, ще бъде унищожен. Змия, която се опита да те ухапе, ще бъде ликвидирана. Но има и нещо друго, брат Христо, че Исус каза на фарисеите, змии, рожби ехиднини, кой ви подсказа, т.е. това го казва Йоан Кръстител, но Исус също ги нарече змии. Така че може да бъдат човеци, които ти ни коткаш, служители на лукавия, служители на лукавия, добри човеци, нали антихристи, и ти ми те са добри и дай тук да ги прибереме, да ги погадиме, едната пък е много красива. А, не ги казвам, аз знам, че е отровна, ама гледам, че не е агресивен, не сме да тръгваме, исках да ги, да ги следвам. Духове, според мен са, това са някакви духове, които ги събираш и им вярваш, и аз ти кажа откъде може да ги наловиш. От интернет. Ако почнеш да четеш интернет, има лъжи, ето хората, сега има пък дали, такава акция, всяка лъжа по медиите да бъде разкривана и да. Изобличана. Защото маса народа вече не вярва. Викат лъжат, тие от телевизия, от радио лъжат. Ма аз съм свидетел как лъжат, слушам го и го знам, че лъжи. Викам, какво ме бълмосе, що лъжиш? И тия лъжи ги трупаш. И ти си ги ставаш торбата. И те после излизат. Има, днеска говорехме, има толкова хубави филми християнски по интернет. Толкова хубави предавания. Отнася се за теб, отнася и за Панчо. Защо не гледате тия филми, а гледате тия глупости на тия на политбюро, какво казал Путин, какво казал Оня, какво казал ми. Той си казва, защото той си следва някаква политика. За политиците да излъже не е проблем. За журналистите да излъже не е проблем. Аз съм ви казал. Георги Калоянов, кореспондент на вестник Работническо дело в Кайро. Седнахме на една маса и аз го питам. Абе ти, защо лъжиш, че египтяните свалили 100 самолета, викам на евреите? Когато евреите са унищожили 300 самолета на египтяните, а египтяните са свалили само 19 самолета на Израел. А ти що лъжиш, че са 100? И той вика,
Али аз съм ми го разказвал. Искам да ти кажа нещо. Главният редактор на Народна армия замина за Виетнам. Байфонни беше. И като се върна... Ханой. Де той било някакъв северен Виетнам. И е описал, че там пристанища, тия летища, пълно е с оръжие. Обаче са натрупани там тия това въоръжение и то гние и не го използват виетнамци. Те се бият с калашници и толкова. И написа една статия, века в първа страна. И на другия ден вече не беше нито генерал, нито главен редактор. Защото писа истина. А на нас ни е дадено право да пишем до 70% неистина. Казвам ви, пред Бога ви говоря, Георги Николаянов, такъв редактор, кореспондент на работническо дело, ми каза тия думи. Дадено им е глас на журналистите да пишат лъжи. 70% лъжи, ама те го казват неистина. Народ събрани, като излезе някакъв, ама това, което казахте, е неистина. И кажи, че лъжа ви, какво неистина? Кажи, че лъжа, неистина. Другата форма на лъжа. Да. Да кажа нещо само, братовете, поне при около месец ти ми предупреди и заобличи същото. Аз от тогава новини пуши никой не съм гледал и слушал, даже и не знаех как, че има загинали хора. Да. Само снощи се загледах там в немските новини, с превод, да, че обясняват как милиарди хора, бизнесмени от Запад, включително някакви руснаци, си крият парите в някакви там острови, някакви там офшорни фирми и от Америка, и от Русия, и от Германия. И сега ги разкриват, обаче нищо не могат да ни направят. И ги зареза, викам, да се оправят. И си взимат и чапа на тия... Да, това чак сложни. И четвърно обикновено отварям Радио Ватикана и там виждам какво пише. Къде, какво, християни са убили, какво. И описаха празника на вампирите, че не е редно християни да го празва и да го празнува и казват, които са католици там, казват, децата ни няма да продължат празник. И така. Да мисълта ми е, че приемам забележката и ще продължавам, защото от тогава, като ми го каза, и като спрях да имам много повече мир, братка. Така, и накратко да не знам събрание. Това искам да ви кажа, че ние се намираме в църква, не сме на партийно събрание. Ако има на партийно събрание, там може да си говорите. Какво казал Путин, какво казал там, какво казал еди кой си. Тук не е редно. Тук се говори какво каза Исус, какво каза апостол Павел, какво каза апостол Петър, какво каза Господ. Какво каза Йоан Кръстител? Това се говори. Разберете ме, моля ви се, защото се излагаме. Излагаме се по цялото. И един сън още да им прощавам много, но не мога съм да го говорим. Аз пред всички говоря. Преди няколко седмици сънувам. Пътувам с някакъв влак, ама линията е двупосочна. И идва време да слизам, където трябва да се събера с пак християнини. Така ми се идва, няма познати. И тръгвам да си търся багажа. А багажа не беше голям, може би една така турба. И не мога да си намеря багажа. Докато си търся багажа, подминах гарата, където трябва да слезе. Викам, слушай, аз си го оставам този багаж, сега ще я слеза, да си фана другия брак влак от другата стена, да там да не закъснея за срещата. И така, фанах другия брак и съня свърши. И си мисля друго, че имал съм някакви грехове, нали, които съм ги зарязал там във влака. Господи, ако не да ми открия да ги изповядам. Ама не се връща назад, бе, Господ не ги помни. Ама аз викам, няма да се връщам повече. Там викам, сигурно ще ги намерят багажа и ще го сложат. Привързаност към древните неща, към... Да. Ама отказах. Господ, има сигурно някаква там статистика. Води на Петър Веле малките грехове на брат Христо и води на всеки човек. Ма Господ не ги помни греховете, бе, разберете. Ама може да се изповяда? Ама изповядаш, моли се, Господ ти дава увереност. Аз съм се молил от както се помня, от малко дете. Бил съм това дете, онова дете съм бил. Такъв век, побойни. Ама да се заслужавате. Ама може и да се заслужава, али да ги бием. Но съм виновен. Господи, прости ми. За всеко едно нещо и то си върви като на филмова лента.
и това, и това, и по-голем, и там, и това, и това, и като ми изпълни сила, изпълни ме, радост, сила, това какво означава? Пророчих ги рекуят. И сега пак ли да ги повтарям? И пак да ги пиша и да ги давам, да ги помня. Да не се занимавайте с тях. Вървете напред, ако не ще сгрешиш нещо, кажи на Бога, имаме ходатели. Господи, тук сгреших, вчера сгреших. Прости ми, прощава ти, дава ти варен, че ти простил. Господ не ни помни греховете, бе, не се занимавайте. Кажи Иван. Да, отново се помолим за възрите на щитовидната ви жлеца. Искам да благодаря. На възрите на щитовидната жлеца. Да, искам да благодаря на Бог, че има подобрение. Има подобрение. Да, и за този договор за работата ми, който чакам. Ай, за работата. Господ да промисли. Добре. Моля за прошка за забавянето тук. Ами, задърсване. За всички. Да. И молитва за коляното на дъщеря ми, където се удари и скъса кръстни връзки. Те отзад в една посока, отпред в друга посока, за да държат гръка. Да, може, докторите ориентират към операция. Не знам какво... Мускулна влакна или сухожилия? Скъсани връзки, се казва. Това са сухожилия. И Господ да е в ръцете на Бога. Амин. Добре. Аз мога да кажа, по този случай, нали аз бях закъсан в коляна. И отивам на един лекар, той ми вика, скъсан менискус. Сега някакъв мускул вътре в колялото, не знам какво е. Вика, смяна настава, той почва на подготвя за нещата. Аз вика, добре, хубаво. Отивам на друг лекар да се отправя. Той вика, скъсан менискус. Познавам един в пирогов там, че е обратно и ще дам телефон, ако искаш. Добре. И отих обаче на физиотерапия, отих 10 дена, благодаря на Бога. Понаболяваме леко от време на времето на това, ама не съм ни питали, защото там пипнат и коляното е трудна работа. Има снимки, вижда се, че съвсем всички, които няма съмнение за това, но нямам. Господи, кажи. А кой дига шерка? Кажи, брат. За мен, за теб. За здраве. Друг има ли? Аз исках, чудех се дали само на тем, като казвам. Ела. Сегодня ден. Не, сън да кажа. Ела близко, да се чува. Да се чува. Обърни се към хора. Оня ден бях на село и вечерта сънувам, това беше ми на вторника вечерта. Сънувам един сън. Да не стъпиш там. Обаче, сънувам Тетеп и брат Димитър Поличев, двамата. Да. Ама не мога да го кажа точно, да го сформирам, не знам защо така, но това беше дълго време, което да. Не така само за малко. И двамата стоите и нещо ще трябва между вас да се разрешава. Аз мои думи го казвам, разрешавам, но то не мога да го кажа. Ако трябва да се помолим Бог да открие какво е това, къде го е дал. И да, така доста време само ви гледах така. И сега, накрая брат Димитър Поличев извади някакви семена, черни семена, мисля, че бяха, да. Ама ситнички, много ситни. И почна така да ги прави. И така завърши съна. Бог да открие, ако има нещо, което да се разрешава. Еми да се молим, защото тия семена ми се напомня, че това може да е някакъв плевен. Почна така да ги роби накрай, има така завърши. Има неща, който така е научен, нали той. Ако не беше дошъл между нас, той трябва да се промени много. Промени се, верно. Той много се промени. Той говореше за братята на Исус. Той говореше за сестрата на Дея Мария. И тъм не може две живи сестри да се казват Мария. Ема пише го, но нищо не пише го. Мария Клеопова, сестрата на майката на Исус. Не е сестра. Те са зълвини, какви се казват там. Не е сета, той това го приема, докато брат му не го приема. Тия работи, има още неща, които той не ги приема. След той не приема сега кръщение Святия Духче и тия будистските монаси, те говорили на разни езици.
Но аз не съм будистки. Има 23 стиха в Библията, 23, където се говори за кръщение със Святия Дух. Където се говори за говорене на езици. 23 стиха. Еми не мога да ги задаствам. Не мога да ги задаствам. Повечето от текста, нали, няколко са 4, мисля са в Деяния на апостоли. Повечето са в Коринтяните, 12, 13 и 14 глава. Тия три глави се говори там за жени, да ги махнеме тези. Но не може. Брат Пламен беше казал във Франция там на един пастир и той казал, ами то езиците са дадени за коринтяните, те за нас не са от нас. И Пламен казал ми да ги изрежем и тия тая. А послание за коринтяните, да не, що не е за нас, да го махне. Е, няма да го, ние се получим. Нали, не го клевета сега, но питай го, питай го, те го питай. Брат Димитър, приемаш ли говоренето на чужди езици? Неговия брат е, как се казва, редактирал една толкова дебела книга. Некви светила на Евангелието, всички евангелски пастири в България. И там, в тази книга е записано. Някои 50-ти християни изпадат в екстаз и си въобразяват, че говорят и не той, брат му е редактор. Но ако и той го вярва, знаете ли какво се е това? Боже, това е племел. Сега не знам. Искам, Димчо ми се обади преди малко и ме е сънувал тая нощ. Сънувам, вика, че е тоя болна и си легнал по очите. И отгоре са се накачали, вика, десетина души, сестри и братя. И са върху те, ти лъжиш, те са те нагазили от там. И аз така, викам, не му говоря, му викам, все едно, абе, разпръсни ги тия, помогни ми. Сега казвам ви, кое е това? Молиме се, като отидеме в събота и се наредват на първия ред, нали? Молим се за един, за втори, за трети. Аз усещам съпротива в някой. Направо бесовска съпротива. Некои са натоварени, некои няма да се молят. И те се сърват, като им казват. На коса за жена му казах, няма да се моля. Връзва ми се езика, не мога. Това нещо ме изтощава. След това се кача на работа. 4 часа там и като слезна, пак се наредат. Ема аз съм не от душа вече. Ели ме срещате на стълбите и почвате сега. Айде това, айде ма, моли да дойдем дома вас да се молим. Не ми се сърдете. Казвам за тия, нас понеделник беше домашна група. Молехме се, благославяше ни Господ, ставаха и целени. Но тая домашна група много се разрасна. И като се съберехме, хората стояха прави в коридори. И така се извъртеха нещата, че стояха до 1 часа през нощта. И аз отварям, който искам, хола, търпам масата да лежа да лега по земята. Жените, там мъжете в спал. И има хора на Боримира майка и други, Венки Зел, други, си тръгват в 1 часа, пеша от Мамо до Западен парк или до Витоша или до Медна, пеша ходят. И викам, не може бе хора бе. И накрая им казвам, вижте сега, прекратяваме с тази домашна група, защото вие го направихте на кафене. Извинавайте за това, което събирате се тук, ви е добре, говорите си, за Бога го ама. Дойди, на кой има да говорим? Събираме се в 6 часа. 1 час четеме Божие Слово. Половин час се молим. Половин час коментари върху това. Още на молите и чао. Изроди се това. Ето, аз ви казвам на кой е било. Наистина беше. Започнаха да идват сатанисти. Сяда там един до това и вика, аз съм сатанистка. Една дойде с черно. Такова трико, по нея все едно е гола, всичко е запечатено. Вика, аз съм сатанистки, един обърна с кръст надолу. Е, какво да правим? И викам до тук, ключ и край. Сега, оня ден едва дишам, слизам от дървона, молим съм се за болни,
минало на вратата, ме питат през едни и същи хора ме пресещат на врата, а едно и също лично. Не искам да я казвам тая мила сестра, да се моля за синовете. И само, че не споменава име. Абсолютно всяка събота е на вратата ми пресещат за нейните сина. А бе едно месец. Ама чакай да ти ама не ми казвай. Не ми казвай, знам. Моля ли за Димитър и Иван? За синовете. Но моето ми не казвай. Защо? Защо се страхуваш да ми казвам? Да не се молим за нея. Изтощен едва върва и оп, весела на столик. А може ли да дойдем от вас да се молим? И нали сега се молихме? Нали до сега се молихме? Къде ще се молим? Сега е 9 часа. Къде ще дойдете до нас да се молим? Разбирате ли какво става? Това е което Димчо е видял. Отгоре сте ме натоварили и е така и аз се давам издишам. Това, което казва Панчо, абсолютно е верно. На брат Петър, това беше? Дълга почивка. Дълга почивка. Сега, днеска пак ми се обаждат маса хора. Извинявайте, че си изключвам телефон. Моля ви, ясно, тихо, боли ме крака, моля ти се, моли се за мен. Чакай сега ти обясня. И почва да ми обяснявам. По 20 минути, по половин час, по един час. Имаше такива хора, казвам ги, Бойка, Марията, кои беха още там. Те беха по един час ми говорят. Сега те се научиха вече да не ми говорят. 5 минути, моля ти, нема да те задържам много, моля те, моли се за братовчет. Марията, моли се, братовчет ми болен от левкемия или некои друг. Научиха се. Може ли? Може ли? Може. И аз ми се надува главата и ми е дадено едно откровение да махне и да фърля телефона, защото там идват проблемите, оттам ми се дигат кръвно. Сега аз и се ядосвам сега, това, което ми говори Марта преди малко, дигна ми се кръвно. И тя говори, ами вие не искате да се помолите за това сираче. Това е лъжа, бе, сестра. Какво сираче, бе? Той си има баща, има си майка. Какво сираче? Ако некой е умрял, баща му или майка му, той е полусирак. Ако баща му и майка му са мъртви, тогава е сирак. Ти му нарича сирак. Ема баща му не се интересува. Еме, не е сирак. Може да кажеш, баща му не, го, не се интересува от сина си, не го такова. Ама не може да говори, че е сирак. И аз, не, айде, ело със си, кървото фръкна. Разбрахте ли ми? Така че, разбирам ви, добре е да има домашна група, събирайте се. Но аз съм нужда от почивка. От почивка, не само от почивка, нали такава да лежа, както каза Панчо, а от почивка да не говоря. И това мечтая да отида на село, да изключа телефона, да не слушам никой, да си чета и да си гледам. Е така, нощи гледах Пътешественика. Ви има такива хубави филми. Все не последи такъв филм. Гледай си. Какво има да коментираш? Ама една зарядна батерия, като се изтощи, какво става? Една батерия трябва да се зареди. И още едно ще има. Аз ви говоря да ми, не ви носите ядене. Вие пак носите. И нали, те не знаят. Боремира, тая сестра, един носите две такива големи риби. А другата носи такива шишчета, другата носи кебапчета, другата... Ама чакай да бе, аз няма да се обоявам. Не може бе, моля ми се бе. А аз имах сън, боли ме лявата ръка. И виждам, Господи, защо ме боли тая ръка? И виждам тук. Кебапче, кюфте. Е така, за това те боли. Не казвам, че не трябва да ядете и че не трябва да ядем. Трябва да ядем една страх, казва един път на ден и после не са много ослабна, ослабна от него, обичите. Моля ви, брата и сестри, имайте милост към брат Петър. Имайте повече вяра в Господа, защото не може чрез неговата вяра, защото знаем, че има такава, чрез неговата вяра ние някакси да се присъединяваме към Царството Божие. Това не става. Не става. Не може с каквото и спито и енергии да разполага той. Все пак си е човек. Нали? Това,
Аз съжалявам, че го казвам в този малък състав, трябва в събота да се каже, защото тогава там и да даде Господ сили, като дойде събота, пак ще го каже. Е такъв процес, чрез твоята вяра да постигнат всички резултати. Еми, Господ казва, много простичко е, според вярата ще ни бъде. Според нашата вяра, а не според вярата на брат Петър. Той неговата си я има. Ние трябва да повярваме и тогава. Едно и също нещо да искаме да се молим десетки пъти, стотици пъти. Ако нямаме вяра, какво очакваме от Господ? Еми, да, е по-там. Да молиме се един път, два пъти, 10 пъти, едни и същи хора са да тук пред. Трябва да си оправите живота. Днеска пише на руски там. Изхвърлете, удоволете си неща, които ви носят проклятие. На руски. Изхвърлете, удоволете си нещата, които ви носят проклятие. И аз съм свидетел, че не искат хората да си изхвърлят. Имат поклуци в къщи. Имат, ето, нема това. Това е, ето за петолъчката ми казвам. Понеже аз съм представител на петолъчката, а Апоти Анев и Костадин Бранко са представители на кръста, те ще бъдат убити. Кой ги убива? Представители на петолъчката. И Апоти Анев си замил. Кой? Представители на петолъчката. Разберете ви, изхвърлете петолъчките от домовете. То може да помага на някой. Помага на червената армия, но нас не може да ни помогне. На християните ще ни помогне кръста, ама не само кръста да го държим, а да си носим кръста. Е, малко ми е понатежал кръста и затова ви благодаря. Ако някой иска да ми направи добро, да се моли. Аз ви разбирам, че от любов го прави. Нали? Един ми дава едно, друго. Нали? От любов го прави. Ама аз трябва да ми изпразня хладилника, да започна да ям плодове и зеленчуци. Иначе като хора хладилник имат, има кебабчета, има това, има това. И викаме, айде като ги изям, тогава ще почна да постя. И на следващия ден някой носи пак кебабчета. Значи в събота, като отида на църква и почва да ме питат от хора, брат Петър ще дойде. Да. И аз им викам, Исус Христос да се молим. За две жени да се молим. Едната е на Мирослав, който е в Германия, Джамбо. Майка му. Щиляна, да. Щиляна, ама те им викат Лили. Да. И другата е Атанаска, се казва, тя дълго време лежи, има някакъв проблем, нещо като парализа и не може да става, но заявява, че вярва в Господа и някой път ме извади по много пъти да ходи и там почва, но се чувстват безсилни. В един момент казва, дявола дойде, вика, нещо чувства, не може добре да обясни. Но той има причина. За да дойде, има причина. За да дойдат тия мисли, нали, нападения, има причина. Има отворено нещо. Огледайте си домовете. Не дейте ги подценява нещата. И няма да стане. Ето, аз ще го извада това на руснаците. Очистете домовете си. Колко пъти ви говорим? Очистете домовете си от неща, които ви носят проклятие. Ай, на мене ми се даде, аз казвам. Кажи. За село, когато бях, на мене ми се даде също. Аз ти го казах, че си го задавил. Както си спрях, си мислех какво да работя там на село от лятото. Да, и на мен. И чувам, да. Чувам от това, изчистете домовете си. Очистете домовете си, бе хора. Не, ти ако се помолиш, Господ е милостив. Няма да стане. Разберете. И свърли това от дома си, и свърли това нещо от къща. И като го свърлиш, резултатът е готов. Той просто иска да види сега. Колко време се молим за Здравка в Буджурище? Когато отидахме в Здравка, отидахме в един дом и ние казваме, трябва да изсърваме всички тия книги, фалшиви, които Господ го няма. И тя отговори, нямам такова убеждение. И аз се питах на сега, когато пак се оплаква, помниш ли какво ми каза? Нямам такова убеждение. Тя имаш ли такова убеждение? Ами имам, брат Христо,
Сърва, че мазето е пълно с боклуци. Нещо. Не, видение имаше, че слиза по някакви, като се молихме за нея. За момент. Викам, че слиза мазето, сигурно е пълно. Тя е била библиотекар. И е трупала, и аз съм трупал. На аванс и на заплата идваха търговците на книги. И целият завод купуваме книги, трупваме да станем много учени. Да напълним библиотеките, а вътре глупи, лъжи, поклучи. И изпърлих първо, най-напред отидах и занесах най-интересните романи на тия антиквари. Вземаха всичките, всичките тия дето ги знаете, вземаха. Един офицер майор носи и той книги, тя ги прегледа и ви. Ама друга номер, кой ще го чете това? Маркс, Енгелс, Сталин. Вика, кой? Библиотеки са пълни с тези книги. Кой ще ви ги купи да ги чете? Как може така да говорите за друга Ленин? Ами аз не говоря нищо, но книгата не бъде. После разбрах, че не трябва да ги носа там. А един чувал събрах и в кофър. След това един кашон събрах, айде там. И сега пак намирам. И пак пърлям. И пак има неща, които трябва да ги ставим. Господ не желая да имаме в домовете си тия. Ако искате да има благословение, той Куличен го казал, четете домовете си. Което е мерзост пред Бога. Не може да седи в къщата. Мерзост пред Бога. Дали? Извинявам се за това, брат пастир, отиваме на гости да се молим за тъщата му. И в спалната е толкова голем, друга разпалена. И той се легне и си гледа друга разпалена. Е, а пред Бога ви го. Ето, друга разпалена. И нашия брат пастир, ме да се мола на тъща му. И казва се, ми нема да стане, умря жената. Отиде си, не можа. Тия неща ги казваме, не че искаме да воюваме сега против партията или против Съветския съюз или Русия или някой. Няма да воювам, но ви казвам, носът ви проклетии. Носът ви проклетии. Тия черепи, кости, идахте с Сашка, какво стана за дъщеря ви? Нали? Отгоре се отрък. Отдяло е толкова в череп на отдялото и забила децата си с черепи. Бе, кой е това, бе? Ма изсвърли тия отдяло, бе. Но чакай бе, брат Петър, това е вика знамето на пиратите. Който да сте най, той си пирати не ще стане. Абе, пирати ли бе? И, иначе си идват на църква, много мили хора са и тя много мила. Обаче отиваш от тек ви виждаш какво става. И когато говорим, и затова не се получава. Затова не се получава. И има случай, когато не мога да се моля. Отивам при някакви, искам да се не мога, спирам. Ето тая сега. Тереза. Опитвам се вчера, днеска да се мога, не мога да се. Ама тя е много духовна, тя ходи на Бачо Кирова. Къде ще да ходи? Тя се е заплела с окултно нещо и Господ казва тая мерзо да се оправи. Добре, извинявайте за тия отклонения, но имайте предвид, щадете ме, имайте предвид и годините ми вече са. Молихме за душите на тия, които са загиналите и за родините. Това ще ги бъде 6 човека. Абе, за ръката ми да се помолим, забравих малко, липсва ми кожа. А, от късна кожа? Да, и страхувам, че може да стане някаква инфекция, защото тия марали постоянно се отлепят. Добре, хода без марала навън нали? А дихалите против тетанус? А, аз имам по принцип, имам инжекцията, но в този смисъл той е повърхност на рана, няма как да стане тетанус. А убиеца се или се самоубил, или се убил. Бив воена. Господи, прости ни, че пак се разговорихме в твоето присъствие. Благодаря ти за твоя сън, който си дал на Димчо, за твоя сън на сестра Цецка. Наистина се чувствам претоварен. Даже ти ми каза, освобождавам те от всякакви задължения. Но аз не мога да се освобода от задълженията си. Затова те моля
да благословиш сестрите, братята, които ме търсят, да бъдат ясни, кратки, да не ми се разпилява времето. Моля те, Господи, да благословиш всички уния, които имат проблеми, имат нужди. Тук ние се молим сега за тия хора и те моля всеки един от тях да ги помилваш, да ги благословиш, да чуеш молитвата ни. Смили се за сестра Цветена от Троян, има проблеми със сърцето и три пъти е припадала. Моля те, ти си мощен и силен да изцели сърцето на Цветана. Молиме те за сестра Мариана, която е била на възраст, служенила се за един невярващ грък, Анестис. Доведи Анестис до спасително покаяние да се съвземе, да се опомни, защото се е пропил. Молиме те за брат Минко, от една молитва ти царех краката му, аз спомня, когато той деде между нас, не можеш да изкачва стъпалата, сега ходи, няма болки в краката. Помилвай брат Милко, Минко и опази царението му и те моля да му дадеш съвършено здраве и съвършен мир. Смени се за Стела, 10 годишна българка, която е в Германия със семейството си, баща и се казва Сиван. Имала е тумор в главата, оперирана е, но нито има подобрение, но отглушаване. Молиме те за възстановяването на това момиче. Молиме те, Господи, за Дона. Тя е получила изцеление, след това пак се е влушила. Молиме те, помогни да не се страхува и да не се страмува, да изповяда, че Господ те е изцерил, за да бъде опазено изцерение. Амин. Мили се и за сестра Петка. Ето тя се чуди как да служи, какво да прави и ето служение. Може да посещава болни, да посещава болни, да помага. Молиме те за Явор и за Ан Мари. Това е син на наша сестра и децата им Пили, Еди и Калина, които живеят в Питсбърг, САЩ. Имат проблеми това семейство, ние те молим да ги защитиш, да ги опали. Маргарита, Цонио и Светлин, Господи, дай им съвършено здраве. Те са от Калифарма. Наводнението отнесе къщата им. Ние те молим, Боже, но те пък те намериха след като загубиха къщата. Помагай им, благослови ги, промисли и за зимата къде да бъде. Благослови това семейство. Молиме те за Емилия, за съвършено изцеление на щитовидната жлеза. Молиме те за съпруга и Владо, има болки в левия крак и цели крака му Господи. Молиме те за Радостина, има проблем с щитовидната жлеза. Молиме те за Йоанна и цели съвършено щитовидната жлеза и също разреши проблемите с работата й. Молиме те за Виктор и Емануил, двама братя, които не могат да се разберат, карат се за имоти, за първенствуване. Моля те, помогни да се обикнат като брата и да си помагат. Молиме те за сестра Соня, има болки в краката от град Ямбол. Смили се за сина Инаско, който е болен от шизофрения. Мило за Красимир от Шумен. Има левкемия, Господи, той се изповядва, моли се по мирния договор. Ти си мощен и силен и Твоето слово е истина и Твоето откровение е верно. Ние сме свидетели на хора, които беха изцерени от рак, от левкемия, след като искрено се покаят. Молиме те за брат Христо Чакало. Изцери го, Господи, е болен от рак на стомаха. Той изповяда, че се е покорил на американците, услужил Господ на вечера с бисмини и солети и чита, че това е греха му. Моля те да му простиш и да го изцелиш от тази коварна болест. Моля ви ти, изцели сестра Светла за пълно божествено изцеление. Моля ви ти за сестра Соня за изцеление и за опазване на изцелението. Ние ти благодарим, че ти си е възстановило това страшно заболяване.
Тук не молиме да бъде опасено, защото сме свидетели, когато ти изцеляваш болни от рак и след това те не опазват изцелението, връщат се велика и загиват. Молиме те за бистра, Господи, и цели стомаха, и цели гръбнаки. Молиме те за Бойко Дервиш могила, за освобождение от бесовете и целение на нея и на дъщеря й. Господи, смири се за сестра Невена, от Батак живее в Германия, има болки в гърба, в ставите, в кръста и зъбите. Смили се за тая българка, Господи, там в Германия, помогни. Молиме те за Кристин, през кой има сериозен изпит и ако не го вземе, ще повтаря годината, ние те молиме по милост Господи да му пишат една тройка и да си премине в следващия курс. Мини се за Александър и за Тереза, те желаят да узнаят волята ти, дали е твоята воля, те да се съберат да живеят в семейство, покажи им истината. Ако се обичат, събери ги, ако хитрувате ни се женат за интерес или за печалба, молете, не допускай да извършат такова престъпление против душите си. Молим те за брат Георги, отстрани от него тия лъжливи мисли, които налитат върху него и вложат, че е похудил Святия Дух и го тормозат. Той минава сега през това изпитание, ние те молиме да му помогне да излезе от това блато, да се отърси. Господи, моля те, благослови Николай на Марта, развържи Господи го и самата нея, я промени, да няма Николай да ни е идол, нито Марта да е идол на Николай. Молиме те за Диан, Господи, освободи го от отчаянието и от дух на смърт да не посегне на живота си заради баба си. Молиме те, Господи, за всички тия нужди, които бяха представени. Молиме те за Теодор, Господи, отново се е разболял това дете. Отишло е на детска градина. Много такива дечица в България. След като отидат през зимата в детската градина, настиват и се връщат болни. Господи, молиме те за тия учителки, молиме те за тия сестри и персонала в детските градини. Вложи в сърцата им, Господи, милост и любов, да обичат дечицата на България, да се грижат за дечицата на България. Господи, смили се за тия хора, освободи ги от хорово сърдечието. Сине на милост, смили се за всички твои люди, благослови Теодор, изцели го съвършено и го освободи. Молиме те за брат Иван, е дошъл между нас, Господи, кой е спадна в това състояние. Благослови го, защити го, опази го. Молиме те за сестра Гинка, за съвършено изцеление и за този проблем, който тя представи. Разреши проблема на този дом, на тези хора. Господи, мили се за брат Патриков и за неговата дъщеря и цели коляното ви, да няма никакво осложнение. Молиме те за ръката на този наш брат, да няма осложнение, инфекция на ръката, но да зарасне раната нормално. Господи, помилвай брат Панчо, помилвай брат Христо, моля те, освободи ги от желанието да ни занимават с политика. В църквата не е място, не е партиен клуб, има партийни централи там да се занимават с политиката. Който желая, може да пусне новините, да чуе, но тук информациите да бъдат за такива, които страдат, като за тия 25 или 6 души са загинали в Америка, избити от някакъв военен. Ние те молиме за спасение на душите им. Те са евангелска църква. Всички са от евангелска църква. Едно детенце е убито. Господи, молиме те
утеши родините на тия деца, утеши братята и сестрите в тази църква. Моля те, Господи, пази нашите брати и сестри, вярващи по лицето на целия свят, където ги преследват и избиват в Сомалия, в Индия и в други страни, в Северна Корея. Господи, сили им давай да устояват до край и да спечелят венеца на славата. Слава да бъде името ти. Господи, пази нашите сънародници, българите по целия свят, където и да са, пази ги и помагай. И отново те молим, ако ще има наводнения, земетресения и други бедствия, урагани, катастрофи по пътищата, молим те да няма жертви, да няма загинали хора. Пади милостив към нас, смили се за народа ни, смили се за управниците, подари мъдрост на управниците. Защото ако им дадеш мъдрост и те постъпват мъдро, народа ще благодейства. Ако ги ни накарят с глупави управници, целият народ ще страда. Това е Твое слово. Затова те молиме, нашите управници да ги омъдриш, да им дадеш мъдрост, да не се заяждат едни и други, да не се карат за сметка на народа, а да мислят какво добро да направят на Твоя народ. Опази, Господи, всички Твои люди. Молиме те за брат Димитър Коричев, ако е спил някакви семена на някакво еретическо учение, ние те молиме да му помогне да се очисти сърцето му. Ако има и в мене някакви такива семена, моля те да ги откриш и да очистиш сърцето ми, да не би да се заблуждавам в някои неща, които да не са според Твоето Слово. Господи, смили се за всички Твои люди, свещеници, дякони, владици, патриарси, папи, кардинали, Господи, които работят искрено на Божията нива, където и да са, пастири и свещеници, Господи, благославяй ги, пази ги и уния, които разпространяват Божието Слово и пръскат Евангелията по целия свят. Пази им предна, задна и странична стража и пази ги от враговете, защото лукавият е много разярен точно срещу тях. Господи, благослови събранията ни. Ние те молиме, ако наистина има такива хора в нашите събрания, нечестиви човеци, антихристи, които се маскират за християни, молиме те да ги разкриеш. Аз знам от опит, че ти ги разкриваш, разкривал си много такива нечестивци. Те напуснаха събранията, излезнаха разобличени, някои пострадаха, някои се дръпнаха. Но молиме те да упавиш църквата си от предатели, доносници и информатори. Опази църквата си, Господи. Молиме те, опази стадото си. Ако се появат вълци в тия събрания, покажи ги на народа да знаят, че са вълци в общи кожи. Слава да бъде името ти. Бъди с нас, моля те за брат Димчо. Има проблеми. Преуморил се, неговият началник го кара да работи по 16-20 часа. Сърцето му вече не издържа. Моля те, той е негов началник, да го доведеш до покаяние, да го смъмреш, да го освободиш от този демон на сребролюбието. Да не вани душите на работниците, защото ще дойде време да отговаря за заплатите пред Твоя небесен престол. Молиме те за всички наши роднини по плът, които не те познават. Привлечи ги към себе си. Спаси ги, Господи. Помилвай. Мили се за тях. Слава да бъде името. Милост за Твоя народ. Молиме те за сестра Полина и цариш ти видната жена, тя е оперирана, но те молиме съвършено да и цариш, да идеш съвършено здраве. Молиме те за сестра Пенка, майка и цари от диабета, и цари, Господи, и баща и слави, и цари и опази целият дом и род. Благослови ни, помилвай ни,
с нас и в нас остани, Душе Святи, и запявай Твоите хубави сионски и духовни химни и песнопения да бъдат вътре в нас и Словото Ти да бъде в нас и лукавия да не се докосва до нас. Слава да бъде Римето! Алилуя! Слава да бъде Римето Ти! Господи, слава Тебе! Благодариме Ти! Поклон на святото Ти има! И сега желаем да ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата в веки веков. Амин. Вярвам в един Бог, Отец, Седъщител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и ги стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на уста и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край и Дух Свети Господа животворящия който от Отца изхожда Кому се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците, пред нас свята, селенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Значи, за брат Иван. Да. Се можеше за него? Да. Верна се, брат. Те е един обикновен катинар, затворен. Ама заключил ли? Да, штракнат. Прост катинар. Брат Иване, да не си се вързал нещо, да си обещал нещо пред Бога, и не го изпълняваш. Помниш ли? Не си спомням такива. Не си спомням. Сами се връзваме нещо. Абе, не мога ли да му кажа нещо? Кажи. Моли се, Господи, дава се това нещо за мен. Покажи ми какво е то. Директно молиш. Да. Защото аз сега, когато се молехме, ми даде, какво ще го кажа, какво представя змиите. Да. И имам за управниците, брат Петре, една лопата и една метла. Виждам пода, ама чувствам, че това е Народното събрание. Мете пода на Народното събрание, разни картики, буклучи, така ги събира. Ами някои ще се изметат, за съжаление, в световен мащаб е започнала война срещу корупцията. Не само в България, не само в Европейския съюз, не само в Русия, по целия свят. Явно, ако се молим, това е дело Божие. Е, това е... Това е Господ започва.
Моля ви се така за, за цари, които са високо поставени. Господи, високо поставени, ниско поставени. Изобичай. За да не погинат, защото Господ обича всички човеки, той не иска да погинат и. И сега си се поведи, че като ходиш на село, там брати, ти влизаш добре. Трябваш, брати там носи стари вестници, намерих един стар вестник, пише за автора на паметника на Съветската армия. И той е 80 и няколко години, той е направил паметника на Съветската армия, направил паметник на Климент Охридски, не Свети Свети, а Климент Охридски, паметник на Кирил и Методий, не Свети Свети Кирил и Методий, много талантлив, и негови работи са и при господин Путин, и при, там в Америка, при някакъв друг. Те мисля, ти го дам, ама това са змии. Какво? Горе го и това е. Сега искам да ви кажа нещо, понеже напоследък, нали, на мен ми се запяват някакви други хора, както си седа, запява ми се някаква песен. Обаче една страна ми казва, брат Петри, на мен ми се запява песен, само че не е от песнарка. Нали, вие знаете, че идват нови от Америка, от къде ли не. И казвам, нали, не искам да я обиждам сестрата, нито да се смеем на това, което е казало. Ма кажи, коя песен ти запява? Ами запява ми се, вика, партизан за бой се стяга, метна пушка на рай. Сами се сещате какъв дух има в тази жена. Тя си ходи на църква, редовно е на църква и партизан за бой се стяга. Такъв дух, що ми се запява, разбирате какво е, нали? На такива хора трябва да се помогне, не да им се подиграва. Значи още от началото, когато говореше за четирите човеки в събранията, виждам една маймуна Кинг Конг. Нечестивите човеки. Това е демон, такъв на материализъм. Да. През след тълъкния ден, когато стана въпрос за брат Пантелей, не се молихме за това. Такова видение, един патрулиращ кораб, военен кораб, и обикновено патрулиращите кораби имат установки с ракети за стрелба срещу самолети или срещу брега. И виждам такава установка, на която са заредени ракети, които се изстрелват. Не знам. Ама стреляха ли? Или само са заредени? Не, не. Изстрелват. А, ле, тут... Изстрелват ракетите. А в събота за него имаше браво? Кълне някой, не знам. В събота за него имаше браво. Събота за него имаше братва. Черов, и братва имаше. Братва, да. И братва имаше, но тези ракети да не би да са някакви... И мен така ми доде, че нещо. Ще отсъчат материално от него пак, докторите нещо ще го вземат, ама... Аз пък се надявам да са молитвите да отидат нагоре към небе. Възможно, ама те обикновено ракетите падат на земята, а не отиват. Ема, преди да паднат на земята, върват нагоре. Е, верно е, да. За Катя и за Божидар, които ще пътуват в чужбина, виждам едномоторен самолет да лети в небесата. Да са спокойни, да се качват на самолета и да пътуват. За Диан, този път пак виждам тунел, обаче в тунела е влак от тия свръхбързите влакове, японските, тия евростари. Другите обаче така минава през тунела бързо. Минава през тая тъмнина, ще излезе бързо. Бързо ще излезе. Вярвай се, ви се моли. Викай към Бога. Така, за Цветана, която е с болно сърце, виждам метроном, който бавно тик-така. Напред-назад. За това семейство, което се кара за, брат, за къща, да. Каращите се братия, няма мир за нечестивите. Така. За Христо Чакалов, който е осквернил Господната трапеза, виждам една кола костенурка Volkswagen, отворения двигател, и някой се мъчи да стартира двигател, обаче не става.
Не тръгва двигател. Акумулаторите са изтощени. Не знам. Нямам. Нямам тълкование. За брат Георги, на който го атакуват такива богохулни мисли или всякакви други такива, кацат комари. А комарите знаеш какво значи? Кръвопийци. Те са като комари, трябва да ги махнеш. Да не да ги оставиш да те щипат комарите. А за да не те щипат, трябва да сложиш един шлем. И той се казва шлема на спасение. И когато дойде такъв комар, да му кажеш, махай се от мене, аз съм спасен. Исус е умрял за греховете. Исус е умрял за да се маха. Не се остава и да те разиграва. Не са ловове, а са комари. Нали, не бой се. Така, за Теодор. Пазете го вкъщи заради безгрижните учителки. Какво да правим? Да, ма. То е така. Не да седи вкъщи, ама кой ще го гледа? Ама много хора се оплакват така. Да деси детето, там он го и цели века на седмица, почне понеделник и вторник е болен. Така, за Димитър Количев, ако има такива лъжливи учения в него, виждам една овца, която седи пред сградата на Булина Лива. Голяма овца, не малка овчица. Е, да, той е Божи служител, това не се съмнявам. Но тия семена... Ами всички трябва да внимавате какво говоря аз и какво говори той. И ако намерите нещо, което е противно на Божието слово, не го приемете. Нищо, че е авторитет, че е коричев, че кой ще да е. Кой е патриарха, да и каже нещо не е верно, той не говори много. Патриарха каже поздравление, нали, но... Щом не е по Библията, който ще да е, това са... На времето един предишния папа. Благодарение казва на гръцката митология и на римското законодателство културата навлезе в Европа. Това ли е? Така ли е? Истина ли? Благодарение на тая Библия културата е в Европа, а не на римското законодателство. И тук има по-големо законодателство, това е законодателството на Мойсей. Справедливо законодателство. Никъде по това време не е имало такава справедливост, както в Израел, когато съседва и закон. Няма богат, няма беден, няма цар, няма говедар. Закона е за едни и същи. Искаш ли да кажеш? Молбата ми е пак по повод точното Божие слово. Нека по време на Господна трапеза, да, молитвата ни да бъде Бог да благослови, да освети и да пресъществи хляба пресъществи, да, в тяло Господне и виното в кръв Господна. Защото, нали, според молитвата ни дава Господ. А когато се моли брат Димитър само благослови и освети, то се остава благословено и осветено. И осветено. Ама не... Да, така е правил. Ами аз ще му го кажа и на него. Но го казвам ето пред всички, защото знаем, че така се молят древните християни. Да, преосъществено. И е редно това да бъде. Но като искаме да стане плът Господня, да, и кръв Господня, да, това ще ни даде Господ. А пък като искаме да имаме благословени и осветени тяло и вино, ти ми и това ще има. Пак ще има, да. Добре. За семейството, това съм го пропуснал, за семейството, което е загубило къщата си, в наводненията виждам една землянка. Има къде да прекарат, имат. И ще почне от землянка, тъй като гледам повечето почват от землянка. Къщите им не са построени веднага, даже в Хитрино има още много къщи, които не са построени. Така. Обикновено ги приютяват други хора. Техната къща, да, била до реката. За началника на
брат Димчо Горкомо. И за българите в чужбина, които са, нали се молихме, да спомена някакво семейство в Питбърг и другаде, чувам, Господ е пастир мой, няма да остана в нужда. И така целият псалом, да, и въобще всички псаломи, псалми. За сестра Полина, пълно изцеление на щитовидната жлеза. Значи има едни ръчни свредла, които правят бавно тук с ръка, навъркаш свредлото и то прави тук. И такова свредло виждам да се върти, да. Ама е във въздуха. Не, бавно ще става, ще рече. Въпросът е да и става. И това е. Ако има някой друг, каже. За този човек, който е сложил молитва с бисквити и солети. Да, прищам. Значи един крокодил седи, па, докато се може, почна да се смалява крокодила. Това казвам, това е, беше. Трябва да се молим за него. Той е болен от рак. Той... Човекът е отишъл, рискуван, отишъл е в Турция мисионер. Това е добре, обаче са го натиснали американците да го служи Господна вечера с... Това е умишлено, бисквити и с солети, и той чита, че това му е греха и затова се е разболявал от рак. Но това, че се намалява, това е добре, въобще да изчезне, Бог да му прости. Той е човек, който... Дето трябваше, Дилян ли беше? Дилян, дето се изнася багажа. Дилян. Дилян ли се каже? Как е? Дилян. Значи една кула, брат Петре, ма вече умряла. И гледам как потъва надолу към дъното. Мъртъв е това дух на самоубийство, което го карат самоубие. Не бой се. Мъртъв е. Няма да стане. Само още едно нещо. Ние се молиме, Господ да го защити. Да завършим и тогава. Благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, общението и ръководството на Святия Божи Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни, амин. С родовете ни, амин. С църквите ни, амин. С народа ни, амин. С църквата на Господ Исус Христос в целия свят, амин. От сега и до века. Амин. Амин. До нови срещи.